autoria se alzigăși. Este să se mai departe. Vestiți că greacă. I s-a mânit. Nu-ți moare eu! Nekad blizu kršta, nekad u dubasu. U krivu, stiču, vidi, znaju da kršta. Koja ćete? Mama, stați! Vedi? Iadu? Мамичко, от твоите целувки се сгорещявам като чукулена печка. И още нещо. Нещо голямо. Смека, като войнишко дяло гърдина. Дълги и дълги крака, с дълга опашка и красива глава. И това бил третия кон Пегас. Прягал коня в каруцата и... Ходил с него до града или горял дивата, или правувал, или вържел житото, или мерил брашното. Местал коня нарано и тръгнал за града. Дуитане, татенце! Дуитане! Мамичка, мамичка, махала търпичката! Махала! Като татенце! Преспите! Кон с най-дългите крака продавам. Кралото, ма продавам! Че крава в труба седи ли, бе? Ами, моите седи! Хайде, бе! Хайде, бе, гледай, гледай! Гледай как седи моята крава! Гледай, това се казва кравичка! Погледни! Хайде, Леонор! Излез миличка, да те види човека! Хайде, душки, хайде, стани, че студено на земята! Кажи добър ден на човека, Леоноро! Арма, че голяма крава! Погледни за мляк, каква кожа! Просто виж името и за млякото не питай! Погледни, погледни! Какво голямо виме! Голямо е! Погледни какво мляко само, гледай! Гледай сега, какво се казва продукция? Една, две, до три щипки какао и Елдора! Разпърквана! След това прибавяме захар във вкус и го сервираме горещо. Опитай да видиш. Горещ шоколад! Погледи само на вас,
Mega, to tak rekompensika, bo ta dona, to przekonał mi też, zdejmą to patrzeć, Jabolkice! А ти си ми кокошката. Demettelune! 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 Arda Demettelune! Arda Demettelune! Ha? Добре! Тогава аз предлагам или ябълки. Какво да направи? Ама не